Номер 8. Audi A6 e-tron концепт. Най-новото Audi в света на електрическите автомобили. Я споделете в коментарите, вие фен ли сте на Audi и ако да, кой ви е любимият модел? От Audi официално представиха A6 e-tron концепт на автосалона в Шанхай, като се очаква да влезе в производство от 2024 година. Този мега звяр ще бъде снабден с няколко електромотора с обща мощност от 469 конски сили и 590 Нм въртящ момент. Батерията ще бъде 100 кВт и с нея ще могат да се изминат над 700 км. Както от Mercedes, така и от Audi са помислили за бързото зареждане и се очаква след 10-минутно зареждане e-tron да може да измине около 300 км. Очакваната премиера на автомобила беше през 2003 година, но се отложи за март 2024 с очаквана цена от 55 000 евро. A6 e-tron концепт е впечатляващ предвестник на бъдещето на марката.